Здравейте, уважаеми зрители и приятели на моят подкаст. Правиме това видео посветено на нова тема, която ще обсъждаме. Лайфстайл, култура, кино, филми, сатира, книги. Анализа днеска е посветен на началото на стартовия сезон и най-вече на Като две капки вода. Това толкова легендарно предаване, което вече се задържа 14 години в ефира на една от двете големи телевизии в България, който вече гони шоуто на Слави по години излъчване, но все пак това предаване се излъчва един път в годината в 3 месеца. Все пак предаването на Слави Трифонов се излъчваше близо над 18 години по BTV всеки делничен ден. Започваме с това, което ми харесва и това, което не ми харесва. Не, все пак ще направим един такъв анализ, встъпителен анализ. В журито голямата тема на новия сезон 14, сезона Слънце, кръстен на великия френски крал, един от най-дълго живеелите крале изобщо в историята на човечеството, Луи 14, по-познат като краля Слънце. Голямата тема, разбира се, включването на Азис в журито. Азис, който е виден представител на жанра пop-фолк в музиката, той застана в журито. Няма да коментирам писанията по адрес на него, няма да коментирам писанията по негов адрес, както и майтапите, които прави Димитър Рачков, най-вече към неговата личност и неговото различно мислене и мнение по въпросите, но все пак присъствието на Азис дигна доста рейтинга. Все пак винаги стъпваме на едно нещо. Лоша реклама няма. Албаджан заложи на класиката, че един толкова противоречива личност като Азис, ще успее да накара доста хора да гледат предаването или доста хора, които поне да напишат един негативен коментар в социалните мрежи. Това също гледа гледаността. Не идейте се мислите, че повечето тези неща, които гледаме, не са режисирани. Да, повечето смешките на Раско са импровизации, но тези импровизации са разрешени и дори са толерирани от режисьора на предаването и неговия продуцент, от продуцента на предаването Магардич Халваджан. Какво видяхме като участници този сезон? Видяхме доста различни образи, от млади звезди до звезди, до изгряващи звезди, както и позабравени образи, като Алекс Раева, например, която през далечната 2000 година беше част в началото на бенда на шоуто на Слави, още в началните години на това толкова дълго задържало се предаване в българския ефир. Големият въпрос е какво толкова ми хареса в избора на участниците. Ми хареса това, че този път Маги Халваджан е поканил доста интересен каст, наблягайки повече на млади звезди, да използваме по-хубаво думата нови изгряващи звезди. Доста от тях минали през музикални шоута, както и негови, така и на други продуценти в телевизии. Например, Борис, който завърши на 3-то място в Гласа на България, както и другите участници, които участват в предаването. Видяхме виден представител на поп-фолк жанра, нещо, което всеки сезон в историята на Като две капки вода, почти всеки сезон, мисля, че само първия и мисля, че дори втория, но от доста години във всички сезони има по един виден представител на жанра поп-фолк. Все пак жанра поп-фолк е най-успешният български бизнес модел на музиката. Най-успешните музика и най-печелившите изпълнители музикални
са от този бранш. Разбира се, изключваме един, двама, трима изпълнители в поп жанра и страдата. Но големия въпрос е, виждаме също и присъствие на доста колоритни актьори, като Спрякора Дънди, актьора Спрякора Дънди, който също е участвал в Гласа на България преди доста години. Виждаме също и доста колоритни личности, като Иво Димчев, който внасят този вид на това предаване, защото както направих анализ, дори един човек да влезе да напише лош коментар дори един да се направи труда да пише лош коментар за предаването, това вдига интереса към реалити формата като две капки вода. Какво друго видяхме? Видяхме вечните смешки на Димитър Рачков, който вече намали смешките си към Веселин Маринов. Увеличи тия към Азис отново 10, нещо, което е доста режисирано в много отношения. Освен, че смешките на Рачков повечето не са написани, но той макар банжа дори в някои моменти да унижава журито и леко да прекалява, което видимо се харесва на българския народ, защото рейтингите на това предаване не могат да спрат да спадат. Дори в някои отношения се качват. Изключително. Видяхме и другите участници, които казахме. Има представители на поп-фолка, представители на различен жанр музика, но големият въпрос в това предаване е: толкова ли е успешно това предаване? Или това е един от малкото по-нормални предавания в български ефир, което е по-гледаемо заради това? Защото все пак конкуренцията на BTV към като две капки вода и опитите да се направи конкуриращо предаване и някой формат, който да конкурира като две капки вода, до ден днешен не е намерена формулата. BTV абдикираха в понеделник вечерта и заложиха на филм, много стар филм, две поредни понеделници излъчват стари филми на Джеймс Бонд с участието на Пиърс Броснан от поредицата Джеймс Бонд. Във вторник битката е доста по-изучена. BTV залага на своята златна кокошка Ергена, докато нова залагат на формата Hell's Kitchen. Две предавания, които много се различават както и от аудиторията, която ги гледа, така и по съдържание и идеология. Предаването Ерген е направено с идеята да създава конфликти, да създава доста хейтърски коментари. Предаване, което винаги има полемики около него. И много хора си казват: ко си гледам това предаване Ергена? Това глупо предаване, но накрая сядат през телевизора да гледат Сеир. Още от римско време хората обичат да гледат Сеир. Доста от хората обичат да гледат Сеир. И, както са казвали римските императори, дай на хората хляб и зрелище. Това нещо е девиза на Ергена. Дай на хората хляб и докато преданието Ерген обсъдихме, че е свързано най-вече с конфликти, каране и хейтърска аудитория, която гледа само после да хейти в социалните мрежи, но тези хора също се засичат като гледаемост и това предаване видимо създава рейтинг вече 4 години или повече от 4 години да бъде излъчвано и дори да бъде основната перла на BTV в тяхната програма с реалити формат. Hell's Kitchen от другата страна, класическия Hell's Kitchen, с малко по-различни, малко по-интернационални участници през този сезон, малко повече.
Има повече интернационални участници. Но големият въпрос в предаването Hell's Kitchen, там гледаме голямото шоу на Виктор Ангелов, на шеф Виктор Ангелов, готвача, който създава вид шоу, като същото прави, което казахме за Ергена, само че аудиторията на това предаване по-скоро е хора, които не го хейтят, а по-скоро го гледат заради това, че хората готвят. Затова, че в предаването има различни игри, посещаване на традиционни български градове, както си има тази вечер в Белоградчик, и предаване, което е с доста добра като стратегия, като идеологията на това предаване е много добра. Все пак дълги години е в ролята в американския вариант и британския, в интернационалния вариант на това предаване, гледаме в ролята на Виктор Ангелов, великия шотландски готвач, който е играл и за футбол професионален за Рейнджърс, Гордън Рамзи, който с типичен стил, който има Гордън Рамзи, го прави едно от най-гледаните предавания в света. В България няма, Виктор Ангелов не може да стигне нивото на Гордън Рамзи в това отношение, но то успява да поддържа интереса на хората. Продължаваме нататъка. За BTV ще видим BTV направиха едно ново кулинарно предаване, което за него отзивите ми още не съм изгледал първи епизод, нямал съм време да го изгледам, да го коментирам, но искам нещо да кажа за предаването The Flores, което се излъчва по нова и гледахме първите 2 епизода в събота и неделя. Едно предаване, което ще пасне много добре на българската аудитория по една единствена причина. Българина като население, като народ е доста любознателен. Българите сме любознателни, интересуваме се от доста работи, носа ни е висока общата култура като народ, а това предаване сблъсква по много интересен състезателен начин знанията на различни участници в различни сфери на знание. Разбира се, видяхме в първото предаване хора, които бяха доста подготвени за тази сфера и загубиха, заради това, че все пак бързината е основното в това предаване, бързината, защото има доста сфери, които са доста лесни и само бързината решава кой ще победи, но предаване, което ще бъде доста позитивно според мен е заради това, което каза, че българин е човек, който има интерес към доста работи. Като народ ние имаме голям интерес към общата култура. След това в предаването видяхме различни битки между участниците, както и финална битка за 2000 евро. Играе се на принципа, на ротационен принцип се избира един участник, който предизвика други участници, които са близо до него на игралното поле, което все пак преведено се казва подът, буквално преведено. Все пак той предизвиква хората близки до него, в близост до него, и ако спечели, взимат победителя в дуелите, които се играят едно срещу едно, един от едната страна на масата, от другата страна на масата. Победителя печели територията на участника, който е заемал. Де факто неговото място на игралното поле и неговата територия се разширява. Не е толкова сложно за разбиране, доста лесно за сващане предаване, което може да се превърне в много добър като проект в български ефир, защото все пак сме гледали опит да се копира гениалното шоу Семейни войни, който е едно от най-гледаните шоута в Америка, с легендарния водещ, който го води. В това предаване са гостували от звезди в киното до легендарни баскетболисти от NBA. В България имаме Семейни войни, но това предаване изобщо не може да достигне до това, което става в Америка. Но все пак предаването The Flores има голям потенциал да успее. Още не сме изгледали новото предаване на Иван и Андрей, който ще се излъчва в събота в Понова. Не сме гледали и предаването готварското
готварското предаване, което ще се излъчва по BTV с моята кухня или нещо от този род се казваше. Извинете ме, не съм го гледал до сега. Но големия въпрос е, толкова ли са успешни реалитите формати в България, като ги гледаме постоянно нов, или просто българският зрител обича да гледа реалити и де-факто да гледа сеир. Най-вече повечето реалита, които виждаме, има доста гледане на сеир. Де-факто хората пускат телевизори само да критикуват това, което се случва в едно реалити формат. И да се възмущават, но те го гледат и се възмущават. Едновременно. Типично българска черта. То все пак, както знаем, в Западна Европа отдавна мина манията на реалити форматите. В много отношения, освен някои, които продължават да са доста гледани. Но все пак в България, нашата малка България, която до ден днешен телевизора е сила, която много хора, сигурно 2 или 3 милиона от населението гледат телевизия. Дори доста млади хора гледат телевизия в България, защото това е доста традиционно нещо за България. Докато дигиталните платформи, докато намерят сила и влезнат силно в България, може и никога да не се случи това. Но България е една от малкото страни дори в целия свет, което смятам, че колкото е силно да засилва дигитализацията и с телевизията да губи своята сила като телевизора в България остава водеща сила. Все пак е видимо колко хора гледат новини в България по водещите 3 канала, големите 3 медии. Е много показателно. Но това ще му правят друг анализ за цялостното развитие на телевизията в България и какъв е този феномен българска телевизия, който до ден днешен в Западна Европа и в целия свят телевизията ослабва като телевизия, като телевизор, свързано с телевизионното устройство, телевизионния приемник, както и телевизора, но в България повече хора предпочитат да гледат нещата на телевизор, отколкото на дигитални платформи. Но това е друго нещо, друга тема на друг анализ. Довиждане, до нови срещи.